И здравейте на всички и добре дошли в моето ново видео. Днес, как ще прочета заглавието на клипа, е време да реагираме на истински артисти, на истински певци, певици в случая. Ще реагираме на новата песен на Слави Трифонов, Емилия и Куку Бенд "Закъсня". Песента е нова, излезнала е преди 19 часа към момента на записването на клипа. Така че време е да я чуем. Пускаме и да видим какво са направили те. Преди да сме започнали с клипа, искам да ви помоля да се абонирате с камбаната, ако също не сте го направили, да оставяте един лайк на това видео. Не с друго, мен не ми трябва толкова, колкото нали самия алгоритъм, за да може каналът да се развива. Така че да, нека да започваме. Да видим какво се твори и предполагам, че нещо е добро. Ама да видим. Добре, започва много хубаво. Започва по един доста така интересен начин, ако мога така да кажа. Ма нормално, всяка песен на Куку Бенд така. Да ме обичаш и сега търсиш и питаш напълно сам. Самичък остана на този свят, без любов, без Бог и без мен, и без мен. Добре, нямам критики към момента, няма как да имам критики. Това, което мога да кажа към момента като моите първи впечатления за тази песен са, че е някаква любовна песен, не е от това, което виждам към момента. Ама, не знам, започва някакво мек. Да те обичам, празно е, вкъщи е тихо, всяка нощ. Виня се и болката ми расте, погледна ли в огледалото виждам получовек. И да бях от най-гадните, и да бях от най-лошите, нямаше да те нараня. И да бях от най-гадните, и да бях от най-лошите, нямаше да си те нараня. Когато събереш уникалния глас на Емилия с меко казано уникалния глас на Слави Трифонов, се получава и това. Страхотно започва. Страхотна колаборация към момента. А има още самотия време. Сега разбирам защо тази песен има толкова много гледания за толкова кратък период от време. Закъснях, глас в пустиня, сега съм аз. Беше ти вода, сега те няма и от жажда ще умра. Няма как. Нека преди да сме продължили с песента да направят така. Искам и вие да направите така, не само на песента, на клипа, разбира се, така че ударите и майка. Ако все още ще го направят, разбира се. Няма как, закъснях. И да бях от най-гадните, и да бях от най-лошите, нямаше да те нараня. И да бях от най-гадните, и да бях от най-лошите, нямаше да си те нараня. Песента е уникална. 3 минути минах от песента. Песента просто е уникална. Критики нямам към момента. Това си е типична песен, която може да очакваме от Слави Трифонов и Куку Бенд като цяло. Искам в коментарите да напишете вие какво мислите относно тази песен. Зная с тебе ще се
края зная писано е. Ако можех нещо да си пожелая, тебе искам, теб желая. Теб искам, теб желая. И да бях от най-гадните, и да бях от най-лошите, нямаше да те нараня. И да бях от най-гадните, и да бях от най-лошите, нямаше да си те нараня. Нямаше да си те нараня. Уникална песен, само това мога да кажа, пичове, това беше песента. Нека видим кой е написал текста. Весела Доманова. Не знам коя е тя, честно казвам, съжалявам с което. Но като цяло самата песен е уникална, това мога да кажа. Нека видим и коментарите. Искаме концерт на Слави Трифонов и Кокопен. Да, би било хубаво да имат подобен. Уникална песен, мисля, че дует с Слави е най-голямото постижение в България. А музиката на Кокопен няма нужда с коментар на най-големите сте. Чак по най-големите не знам дали са, но да, определено е много добра. Безкрайно уважение тези, които разбират песента. Буста в гората, да позволява да кажеш много. Няма какво да кажеш, пичове. Дори Опер Чочев е коментирал. Страхотна песен. Наистина страхотна песен. Така че да, както казах, ударил съм лайк. Това е първата песен, на която съм реагирал, която е по-смислена реално. Няма какво да скрием нещата. Така че да, пичове, благодаря ви за гледането. Много ще се радвам, ако ударите и лайк и се абонирате към камбаната, ако ще не сте го направили. И да, ще се видим в следващото видео. Чао!